Здравейте на всички! Аз съм Яни. Приветствам ви в новото ми видео. Честита 2021 година на всички! Пожелавам ви много здраве, късмет и щастие! Тази година ме очаква да се случват наистина много добри неща. Подготвил съм доста епизоди, които съм сигурен, че ще ви харесат. Първия от които днес ще ви го покажа. Та става въпрос, че играх с Вената, понеже съм му член вече и играх с него една вечер на Among Us. Като първа вечер ми беше наистина много забавно и с всички други много се разбирахме. И след това играхме още няколко пъти и аз съответно записах още няколко видеа. Тази година ще ви пускам точно такива видеа, как играя с Вената и силно се надявам, че ще ви харесат. Ако е така, може да удаляте лайк бутона, а сега, ако искате направо, да започваме с видеото. Еми, без малко са нещо. Давай, бързо, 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 влизай. Пуштай, пуштай. Влизай, бързо, бързо. Бързо, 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 бързо. Дай, докато сменим слушалките. Атакуй. Виждам де. Той няма да чуе нищо. А, айде, е, това е. Ни даун. Проекта на Луди нищо не е станал. Той не чува, няма слушалки. И сега чуя целия разговор. Добре. Игра с Вената, това е малко интересно. Доста интересно. Вената да ме пусти в неговия канал. Наистина доста интересно. И дабо. Еми, някъде пред това. Електрико. Пред електрико. Еми. Чакай, преди да бъдат такова, Венци, откъде минат ли? Как откъде съм минал? Откъде ми да стигнеш до електрико? Бях си в О2. Добре, и после? Ползвам си краката и се качвам нагоре по един коридор, който не знам да не знаеш картата, се стига до електрика. Не знам. Не, защото се разминах май с тебе. Долу до Weapons. Не, на Weapons не съм бил. Добре. Бях вътре там до Бокука, смисъл обиколих да видя дали има някой случайно и се качих нагоре. И качвах се нагоре. Между Weapons и входа на О2, нали има една кула там, деца нари, такова. Я не микрофона ти, обаче ако можеш да не го удреш. Не, от моят микрофон. От твоя е точно. Добре. Това цвете ли е? Чак се. Кой? Не, я не. Аз го чувам от свети. И двамата пресвяткаха. Да, как е? Давай и по-набързо, че... Да. Еми, не знам, смисъл аз. Просто отивах да оправя лайци, ми знаеш, че има там някъде и това е, но сега аз друго не знам. Кой беше на електрика? Явно точно, никой? Не, аз точно отивах на там. Да. И аз стоях през О2. Аз не, от смисъл, да, там отвънка влезах към това, не съм минал през вътре, там О2 и другите. А добре, кой беше на лабораторията? Мога да кажа, че аз, Джака и Яни бяхме точно на Space Room. Аз мисля, тъкмо бяхме почти центъра на Space Room. Нашия въпрос, защото нямаме много време. Някой обърна ли внимание всъщност, чий беше Беля или беше трупа? Да. Не видяхме. Добре, защото има и още един мъртъв. Някой Джим. Не, Джим. Те май тръгна надолу. Щата Девокио. Кой тръгна май надолу? Кой вълтваме сега? Никой, няма никаква информация, ама... Няма
което е хубаво да се вотва, защото половината не вотнаха. Ако да, някой беше вотнал, някой можеше да изтроли играта и да изкараме някой. Моско, това видя ли го? Да. Кое? Кой къде и защо толкова време не се опраха лайц? Да. Но аз съм в О2 и си проект на ние тубички. Аз съм спесимо. Кой е в О2? Аз Джуджак, черния. Кой е в спесимен? Снупи. Снупи. А Менко и Яни? Аз съм в Админ. Аз бях от Спейс. Яни... Менко мога потвърдя, аз по едно време там му махам такова, искам да погледне на това. Видя ли какво ти прави или не? Еми, не да видя какво ми правиш, трябваше по-силно да махаш. Аз вижда се наляво надясно, викам ела тук и ти се учи един вид Vitals, защото имаше някой умрял. Еми аз правих ти с дете температурата, там 313. Направих си картата. Ама... И после тя е там, къде е трупа? Оправяме лайтс и сам тръгва да такова и се вижда отвънка точно на оградката някой отрепал това цвети. Ми... Някой... Мога да потвърдя, че някой влезе в лаборатория, защото затвориха вратите. Ние бяхме заедно с Яни по едно време. Той ти е към спеси, не? Добре, ако... Яни и кой? Снупи. Яни и Снупи са в той, в Спейсман. Не, той май отиде на... Толкова. Аз тръгнах наляво там. Къде? Ами, надолу и наляво. Къде? Бях в Спейсман, ами отиднах наляво. Не, нагоре ми наляво. Не знам как. Ги бях към админа. И в момента, като репортваха, къде си точно? Чакай, какво админа? Не бяхме преди това... Чакай. Слушам, къде си точно като репортнаха? Бях в нещо като сторейдж. Като... Кое? Тя научи картата. Сторейдж? Ами вляво от спейсмена. Картата има в снимки. Weapons? Не, по-скоро в админ. Да, мисля, че аз бях в админ. Скип. Не знам. Ляво е лъпо, като излезеш нататък. Аз съм появил. Как отдолу като миниш е админ? Да. Ама ляво. Ама той каза, че е излезал от Spacemont и е минал по коридора. Някак да стигни... Аз съм тук. Вече. Накрая да направим една хубава игра!
Най-накрая! Вторият предположение беше някакъв ми. Добре, следващата. Бяхме на камери заедно, да. И ти по едно време, значи непоносим се разминахме долу на ответо. И ти отиде някъде, аз гледах на камери, махнах камерите и те нямаше. Можеш да кажеш на къде отиде? Тръгнах надолу и влезах в една стая, в която има едно голямо дърво. Еми, там беше трупа. Там я видях труп. Аз мисля, че ти правиш селф-репорт. Бяхме камерите през цялото време. Добре, как го е пъхнал трупа, като е бил до дървото? Аз бях до дървото и изпълнявах таск. Нямаш ли цена на дървото? Имаш ли само един труп? И после те видях извън електрика. Аз бях отидох до електрика, те ги оправиха и после тръгнах нагоре наляво, видях тебе, че си на камерите и тръгнах надолу, отидох към това, към дървото. Добре, някаква информация за Снупи, за Яни? Аз имам само информация за Вената и за Чуци. А Вуки? Той също беше там около нас боя. И той ли беше? Смисъл, имаше още някой не помня. Аз не съм ви виждал това. Чуци беше в специмент с мен. А, добре. Yes. Да. Аз правих с... Yes! Но значи, все пак за втория, едно. Втория кил... Чакай, чакай. Ти отиде... Ти отиде и тя е била... Тоест, вие сте видели за 5 секунди. Мач, аз е... Буквално да. Така че това не е много... Не знам, трябва да спрем с това. Рунд една минута видях някой за 5 секунди. Да. Така, аз си срезнах долу и си правих числата и си тирах наляво. Откъде си минал? Аз ботвам я. Веднага, значи имах му ключове, отивах надолу, след това се натирах към лабораторията, оттам се тирах към Spaceman. Така че пако. Свете. Аз мога да клирна само за това, за кила, за непоносим. Обаче има още един кил. Който не знам къде е. Да. Аз не съм импостров. Бетнах ли се, добре? Така... Здрасти, Венци! Сега... Имам на дъл... А, не, е тук имам таск. Така, отивам сакам електрикъл. Ето сме го през цялото време, само това ще кажа. Къде? Джакса, кой къде е? Менко и Снупи, да, са в това спейсмена заедно с мен, аз вече излизах. Ти Снупи и Менко? Да. А другите? Аз бях долу вдясно. Чай, че не се същам, редях ини камъни там. Не знам точно. Е, това е спейсмен? Ами... Да, там бях. Значи, GG, само това ще мога да кажа. Аз видях тялото и някой до мен имаше и забравих с кой бутон се е портна, докато е портна и някой друго е портна. Но мисля, че видях... Не съм видял никой. Яни, според мен е... До мен видях синия, Снупи. И много със съм него. Кой е бил обаче не е бил. Джуджака. Ими и вълтнета него, ще тут... What the fuck? На мен е Янито ми е много със. Аз мисля, че е Снупи. Аз мисля, че е Снупи. Разберем. Джуджака.
само така, пазете се от Яни. Нищо трудно да ви кажа. Ай, импостър и мейнс, добре. Значи, бил до джака импостър. Фикс лайтс. А, това са от такова. Какво се случва? Снупи, не мога ни. Подготвяме плавта. Бе. А, какъв е то таск? Ето, тук е някой да лежи е умрял. Бе, няма никой. Имам някакъв таск. Как е такова? О, нещо се затвори така. Добре. А им какво ще стане? Видях Менко да излезе от там, където е трупа. И Вуги да отива на там, където е трупа. Аз идвах от електрикал, влязах, някой правиш някакъв таск, слязах надолу и излязах през хора де там, дете weapons. Значи, може да кажа нещо само? Кажи. Много набързо. Значи, Яни, мисля, аз бях в по едно време в камери с Менко, с Кофи, много хубаво, не знам какво и после останах сам, и после си тръгнах, и Яни май остана там, и после видях Вуги да влиза там, до електрика или не знам на къде. Добре, Менко, аз да питам, коя карта направи? Каква карта? Слайп? Ми Менко е, значи, защото нямаме карти. Да. Аз съм чу, че той се обърка и не е той. Не, аз мисля, че е Менко. Аз още мисля, че... Може да е, мисля, че се обърка. Добре, Менко. Ако не, Менко... Това извиняй, брат, много те тронах. Фак! Не, аз се обърках тук, тъй въобще не си видях да имаме слайп или такова. Фак. Да, го обичам това въпрос. Мапа. Да, тук има фана.